Здравейте отново. България и Балканите в капана на екстремни горещини. До какви стойности стигна живака днес? Има ли някъде температурен рекорд? С последна информация от метеорологичните станции в страната, в студиото сега е синоптикът доктор Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Сандански казахме в новините, че е било най-горещо. Така ли остава? Така остава. 42 градуса и 2 десети. Да, това е най-високата температура днес в страната. А утре? Къде да очакваме? Утре още малко по-високи температури. Отново в подолното течение на река Струма, т.е. в Сандански-Петричката долина, в Русе, Велико Търново, по край Дунав са онези райони, които постигат високи температури. В интерес на истината, преди час-два в североизточните райони се разви купесто дъждовна облачност и там на отделни места се поразхладиха, но като цяло температурите остават високи и сухо време в страната. А колко е максималната стойност? Утрешните температури няма да се различават много от днешните, но утрешния ден е 11-ти пореден ден с високи екстремни температури, т.е. над климатичните норми. По тази причина и кодът в по-голямата част от страната, с изключение по Черноморското крайбрежие, където все пак се разхлаждат заради близостта на морската вода, е червен. Добре, виждали ли сме и друг път такива горещини? Да. Или можем просто да сме забравили, че е било и други лета толкова топло? Можем да споменем по-стари години, 2012, 2007, далечната 1916 година, в която е отчетен абсолютни екстремум за нашата страна, 45 градуса и 2 десети. Тази година няма да имаме такава температура. Виждали сме години назад, в които имаме горещи вълни. В интерес на истината, откакто имаме системата, европейската система Metal Alarm и попълваме там онези предупреждения, вече добре известни на всички, това е след 2011 година, за първи път имаме в цялата страна червен код, най-високата степен предупреждение за високи температури. Не се ли изместват малко тези горещи дни, горещниците, по-към началото на годината, т.е. сега, вместо в края на следващия месец? В интерес на истината, юли месец е най-горещия месец в нашата страна. Абсолютният екстремум, който вече споменах в далечната 1916, е постигнат в началото на юли. По-голямата част от годините назад, по-високите температури, т.е. най-високите температури, се реализират в края на месеца. Сега след тези горещини ще имаме едно краткотрайно захлаждане до края на седмицата и в началото на следващата седмица отново започва затопляне. А за началото на Олимпийските игри какво да очакват парижани и гостите? Приближавайки се към август, всъщност и Западна Европа ще отбележи началото на лятото, тъй като до сега циркулационно при тях един дълбок атлантически циклон държеше времето доста хладно, с валежи, предимно облачно и те наистина се оплакват от това, че все още нямат лято, за разлика от това при нас, че имаме малко в повече лято. Може ли някакво такова време да ги изненада, да изненада Олимпийските игри, да наложи прекъсване, тази жега да се премести натам? Чак такива горещини при тях няма да има, но ще има лято и доколкото този циклон ще остане да влияе върху времето в района, ще има дни, в които ще има и валежи по време на Олимпийските игри, така че най-вероятно ще трябва да се съобразяват с това. Видяхме преди малко картата на България за утре цялата в червено, код червен предупреждение за екстремни жеги и все по-често я виждаме така картата. Ние оставаме ли все още в този умерен климатичен пояс? Да, оставаме в този умерен климатичен пояс. Той е характерен с богато разнообразие на метеорологичните явления, както от прохладно лято, което е много по-рядко, така до големи горещини, което се случва по-често в нашата страна. Така че оставаме в умерения климатичен пояс, можем да се насладим на различни типове време. Все пак основният двигател на това как ще се развие един сезон е свързан с циркулационните процеси над Европа. Когато попадаме в такъв баричен и термичен гребен, какъвто се реализира сега, това най-често е свързано с високи температури. Но и тази година е изключително горещо. Предната също бележеше така високи стойности. Този цикъл на колко години е това екстремно горещо време? Така или иначе, след 2000-та година по-често попадаме в тази класация на по-горещото време, но особените и по
забележими от метеорологична гледна точка явления са между 7 и 10 години. Като цяло, все пак трябва да отбележим, че новото столетие вървим към все по-високи температури, чести прояви на онези екстремни явления, които ще имаме между другото и втората половина на тази седмица с студеното нахлуване, то ще понижи температурите между 3 и 5 градуса и ще донесе онази прохлада, от която всички се нуждаем, но пък ще донесе и мощна купестодъждовна облачност, от която ще паднат локални интензивни валежи, ще има градушки и временно усилване на вятъра. Тоест ще донесе явления, които не бих казала, че са нетипични за страната, но в повечето случаи през юли причиняват проблеми. Морската вода, температурата каква е? Подходяща ли е? Доста висока. Температурата на морската вода 28 градуса, дори по Северното Черноморие. Това наистина е изключително висока температура на морската вода. Ако ви върна назад в месеците от пролета, още от април имахме доста високи температури на въздуха, т.е. започна бързо затопляне на морската вода, така че сега съвсем в реда на нещата тя е температури от порядъка 25-28 градуса, наистина са високи. Особено като имаме предвид, че има години назад, в които можем да отбележим температури до 23-24 градуса на морската вода. Много ви благодарим за тази прогноза. Така се разделяме. Приятна вечер с BTV.